Здравейте хора, аз съм Виктор, играя в Warcraft. То само е забавен, защото има много лакове, тук имам PvP на Max и хостера е Venti89, той се пише Birthday. И той е много добър, не ми даде инфлай, да мога да снимам клипчето, да много е скефи, така. Ще напиша IP-то в описанието, то е обикновено IP и сега ще ви покажа лаповете, всичко аз сега ми даде флай, така. Ето сега ви показвам, тук ще се провежда евент, в принцип. Тук има правила, ходи, тук има едно такова новини. Тук са weather, може да се променяш storm, sun, day, night, day. Тук има food, ето, само че аз сега не бях много, защото тук има една честовете, ето правила. Не псувайте, не обиждайте, не спомнете с админците, обикновените правила, както винаги. Може да бъде inbound, mute, jail и mute. Така, free items, има free diamond, gold slot, извините. Така, free има leather helmet, free leather chestplate, free leather leggings, има безплатно, не работи, не знам защо те, сега ще му се отчете. Значи, абе, да, така, безплатно хапа, кути, той не работи, от Cobblestone, глас. Тъй, тук е спорайте на кутите, не хора за не тук е каналчето, сега тук надолу, тъй, сега ще ми там, тук е PvP, аз съм дъмър. Така, тук има едно такова къщичко. Ето лаповете са 29 картиши. Да, 21. Тъй, Birthday. Така, не знам какво, не съм помнил. Ще подгледя Venti, брати и хостер. Честит. Един момент ще пуснат нещо там. Така, значи. Много дълго. Така, значи. Как влази. Извинявайте. Пак трябва да видя. Всеки няма да влияе. Ай, стига ревенци. Сега ще ме извините. Така, аз спирам клипчето на пауза, защото на хоста имам пропадна нета и след малко ще видим. И здравейте хора, аз се върнах и сега сме на LARPXP, вече правих проблема с лага. Така, сега ще им затворя, довиждане, така, ето LARPXP, може да купите XP, 32 бота, така, и XP бота, 30 пари, Ender Chest, наковални, Enchant, 30 лева, 9, 16, това е. И в момент само да кажа на Venti да видим това е. Значи, Saluar,
event kalian tunggu bahas apakah waktu juga gue ya solo ketiga leader tweet wah event event supervisor spawn outcome discussão filme itu tema dormir agora seguir pro da skin lá dia essa não é dia não porque que foi ya Хотите на някои едни песота, ще научите няколко посълта, дата с значи посълтите. Много е това лавер, това джъмп. Сега малко са позабавлявани и един с спектатирани, както ти джъмпа. Не съм по-добре на лапните и не отговарям от нещо време. Айде, така ми поставя с неща. Да качим. Финиш. Какъв финиш? О! Тушко, това е тук, бе. Тушко, какво е на тук? О, то сега ще му садим. Така. Изкупавахме джумпа, не знам. Как да се качим там, пак не знам. Не знам как нещо се качим. Да, за вид пасенето. И аз му джъмпах, не съм много да джъмпах, обаче и пак се уби. Ти в принципи трябваше да го затворят. Като си найде. Тук малко се занимавам. Ох, ще разминах. Така, видях това ангел. Така, ла. Следва това много. Тук се подават на плътче. Бокс материали, значи блокови материали. Так, се посимат. Тук има ето. Бокс води и други. Всичко. Тъй, период на полса, гледайте, защото просто е за това е. Че там са по-фински материали. Аз вярвам някой да го направи. Това място се гледа, защото ще стане 2 часа. Функция, начекайте си, тегло, ако често и спешно и ви това така. Това една колония. Вау, тук басня. Има безплатна килка, безплатни ябълки и пак. Това новини. Повече. Значи, постър книги. Значи, 20, 16, 18, 20 в